И здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как да свалим най-бързо и най-лесно кора на врата, автомобилна врата, в случая Citroen C4. И за целта вземаме си една отвертка и развиваме първото болченце, което е тук. Развиваме го него. Тук следват още две болченца, които се намират от страни на кората. Развиваме ги, те са 6 грамчета. И тук вече махаме управлението на вратата. Все пак внимавайте, че то се крепи на щипки и да не се щупи някоя щипка. Махаме го и него. И отдолу има две буксички, бяла и черна. Изваждаме ги и тях. Много внимателно, разбира се, да не направим нещо. Така. И сме почти готови. Между другото, за пръв път ми се налага да махам тази кора на колата. И вече откачаме от щипките самата кора. Като, разбира се, отново внимаваме да не стане някакъв фал. Разкачаме внимателно цялата кора и сме почти готови. И вуаля! Кората е готова, махната. Бързо и лесно махане за 2 минути кората на вратата. Благодаря!